Това е Алекс. И днес просто не е ден. Алекс имаше нужда от време за себе си. Особено след този ден, ако ме разбирате. И реши да се обади там, където няма какво да се обърка. Да, моята салата. Салата Александра. Една салата Александра! И така, салата Александра тръгна към... Александра. Айде, мила, да ти е сладко. Алекс си мислеше, че никога не е яла по-вкусна салата. А Кича, пробвала ли? Абе, Йордане, това не е твоето видео.